Здравейте, приятели! Добре дошли в Vlogmas ден 15. Аз оправям за очи и ще имам още 15 минути по чудо. Трябва да отворим косата. Тук малко се отвори, за съжаление, обаче вижте. Това са си моите мисличи. Аутфита. Облекох се същия панталон вчера. Отдолу имам пижама, защото студено ми е. Така. Така се стави светоци на полза. Това между другото е мокра, не е цапана. Паче без стол, защото ми е в кухнята. И игнорирайте това, това е сушка вътре, отгоре с всичките якета. Така. Крема, който исках да се сложа в банята и ме мързи вече да ходя, тъй че ще се сложа този на DAF. Щях да кажа, не знам дали има DAF в България, но всъщност имам. Да. Аз много обичам да спа с халат и вчера не знам, защо ми беше много споделно. В принцип ми е много жега в тази стая, обаче явно сега беше парното изключено, а и се завих само с един юрган. Без одялото, но и ме мърсеше да се го взема, той беше буквално до мен. Обаче всъщност много ми беше студено и така си събуди. Много ми е студено. Да. Някак си имам чувство, че консилера ми, че коректно ми, много ми остава печалки от него. Да се влиза в тия пръчките или как, не знам. Тъй, че ползвам пак това, което е пудра и консилер, коректор, аз снимкинята в едно. Да. В принцип не се гримирам всеки ден, но не си имам време, тъй че защо не? Така, стига толкова. Това ми е четката за консилер, обаче вече я ползвам за руж. Нищо не пречи. Хора, аз по принцип това го размавам с това пак. И май пак стана същата беля и не си намирам Power. Това се слагам с... ето. Понеже, нали, пудра и такова в едно. Не си намирам четката за зъби, с която го ползвам да си вдигна вежите нагоре. Ето я! Обаче аз ще сложих консилер. Виж. Това да се прави. Чиста нещо, защото не съм я ползвала за зъби. Много зле си ги направиш, направо ужаса, ама... Нещо им става. Чертата ми изглежда много дебела. Така е. Що си сложих този консилер и аз не знам. Нещо ми боли гърлото. В айда буквално. Ама абсолютно никакво. Това не е мързи да сте ги направя. По принцип не ги правя така, ама колкото толкова. Майко мила. Май вече и това време, което имах, май го нямам вече. Така. Видях, че не ми размазам коректора. Колкото толкова с много повече, така. Ще се сложа руж. Ако не му празна, ще се върна после. Така, хора, сложих си спиралата на Sky High. Цялата. Малко ми надопир не толкова хубава. Малко още мокра. Да се прегнем, може 4 минути трябва да излезем.
Нищо не стана, бе колко толкова скоро да се направи. Все пак съм скъдрах коса. Не, абсурд. Тваря ми се връща. Хора, тук ще трябва да излезна, аз не съм се лошо. И косата ми се въпи. Що сега си казах косата. Здравейте, приятели, аз вече съм в буса, това е Кливия. И много се извинявам, обаче всъщност аз съжалявам, защото без да искам да потъсвам обувките, си изтрих видеото. Аз мисля, не че го изтрих, ако качих и ги сложих в приватни, после нали не може после пак да го продължа. Тъй, че почвам това отново. Да, трябва да ги се единя. Малко повече работа за мен, обаче няма значение. Косата, какво да кажа за нея, виждате сами. Малко си издърпах, ама пречи имам ластик, аз чувам на училище, ще се върна след училището. Днес ще дойде и Фидана. Здравейте, приятели, аз съм на училището и в момента съм пауза. Аз понеделник никога не ходя някъде навън, в смисъл някъде извън училището. Аз седа вътре с приятелката ми, си говорим. Или ходя на заниманието и там си играя с децата. Днес ще свърша в 2:25, малко по-рано, с един учебен час. И ще се видим с Фиданка, понеже тя нарича спионаза. И да, ще ми косата. Писах теста и беше горе-долу, но се надяваме на най-добрата възможна оценка. Здравейте, приятели, аз се прибирам и си взех... как се казваш? Раков чипсата. Там, да. Прибирам се, обаче днеска ни пуснаха по-рано, понеже ще с един учебен час по-рано, понеже писахме тест в последния час. И да майка посъсам. Да. Къде бях? Да. И всъщност аз мислех, че ще имаме 2 часа свободни. В смисъл пауза, то е само един. И затова сега ни пускат по-рано. И да. Прибирам се тук с една моя приятелка, Християна се казва. Так, хало, Веневец? Ало! Да. И прибирам се. След половин час баща ми ще дойде да ме вземе, понеже ще вземе и Фидана от Нимбен. Защото не ще дойде вкъщи да спи, да снимаме видеото. Да. И така, приятелето е и нея, тя идва. Чакай малко. Малко е заключен, не. Ето я! Подожди, че да ме чак там. Така че здравей на моите приятели, здравейте! Здравейте, приятели, вече часът е 8:08. Ние си правихме тук ногти с Фидана, обаче станаха ужасни и нямах това време да снимам. Всичко беше в гел. И да, ние в момента тук си седим. Кажете здравей. И да. Здравейте, приятели, аз съм Света и вече часът е на следващия ден. И 12:03 минути. И аз си лягам. Ето е Фидана. Брат, не съм виждам, че е. Направих си пак косата така. Да на този път стане по-добре. И няма да си я разкъсам. Аз лягам да спа, помолих се. Чех си стиха. Съединям. Сега ще си легна. Не знаете как се удариш тук бедрото. Тук точно много ме заболя. И да, лека нощ. И това беше от мене. Надявам се видеото да ви е харесало. Това беше Влогмас ден 15 и очаквайте днес Влогмас ден 16. Обичам ви. Мускул и лека нощ. Бог с вас.